Застрахователните брокери започнаха да намаляват предколедно цените на задължителната застраховка гражданска отговорност. Какви са най-добрите оферти? Провериха Мария Димитрова и Кирил Караджов. За кола с двигател до 1,6 най-евтината гражданска отговорност в момента е 163 лева. Малко повече ще трябва да платят собствениците на автомобили с по-голяма кубатура – 1,8. При тези с обем на двигателя до 2000 кубика пък цената започва от 184 лева. При разсроченото плащане общата стойност скача средно с до 10 лева в зависимост от вноските. За много от шофьорите това е и по-удобният вариант. По-евтино ли е така? Не по-евтино, обаче пък не вадиш пари на куп. От тази година сключваме само електронни полици. Според брокери пиковият период е декември-януари, когато трябва да се подменят около 800 хиляди застраховки. Това според брокери може да затрудни електронната система. В крайна сметка това са много потребители, много полици, много престой в системата, така че вероятно ще има натоварване. В момента обаче опашки няма. В момента сме края на ноември, остава 2 дена до декември, но активност няма. Сключването на електронната полица гражданска отговорност отнема от 2 до 5 минути. С електронната система мисля, че става по-бързо. И още повече, че ако се допусне някаква грешка, не се анулира полица. Ползите от този вид полиция е, че драстично е намалял рискът от застрахователна измама. Вече ще има единна база данни. Тези, които обичат да нарушават правилата за движение или имат досие, в което показват, че са причинявали пътно-транспортно происшествие, логично е да плащат по-висока цена за застраховката гражданска отговорност. Друга гаранция за истинността на тази полица е стикера, който застрахователните брокери и от самите застрахователни компании лепят върху полицата и дават на клиента. За новините на Нова, Мария Димитрова.